Здравейте! Предимно слънчево време ни очаква днес. Следобедни превалявания ще има вече само на отделни места в западната половина от страната. Вятърът ще остане от запад югозапад, вече ще е слаб до умерен, а максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. На морския бряг ще се задържи слънчево, ще духа умерен вятър. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала с тенденция към отслабване. Предимно слънчево ще е времето и в планините. В следобедните часове само на изолирани места в масивите от Западна България ще превали. Ще бъде ветровито с умерен по най-високите открити части временно силен вятър от запад и югозапад. В близките дни ще преобладава слънчево време с по-голяма вероятност за превалявания утре отново в Западна България. Валежи ще има и в края на съботния ден, първо в западните райони, а през нощта срещу неделя на повече места в страната. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.